За да добавите важни или нужни файлове за вашата система, които да бъдат достъпни до вашите потребители и лесни за достигане, отидете на основни настройки и изберете блок за документи. Тук ще видите различните файлове или линкове, качени в системата и достъпни за потребителите им. В началото имате икона, дали това е текстови файл или друг вид файл, който сте качили. Може и да бъде линк и това ще бъде символа, който ще го индикира. Имаме примерен файл и вебсайт, които сме поставили, защото освен допълнителни файлове, може да добавяте и линк. Към тях има имена, описание, файла може да бъде свален, докато линка може да бъде посетен. Начинът на отваряне, в случая при файловете това е изтегляне, а пък за линковете може да избирате дали това да бъде в същия или нов прозорец. Както и тяхната видимост, от тук може да ги редактирате и запазите, а от тук може да добавите нов файл и нов линк, като попълвате имената, описанията, качвате файла или линк, а също така избирате дали да бъде в същия прозорец или в нов. Когато сте готови, избирате иконката за запазване. И вече вашите потребители ще могат да виждат на своите табла кратки пътища към тези линкове или файлове.